Здравей! Здрасти. Какво Това са правиш? моите първи 3 яйца. И сега за първа година ги бодисвам с такива бои. Снимай тук. И мисля, че стават много добре. После ще им сложа непотребен за мен безцветен лак за ногти, за да залепа ето тези чудеси. И ще станат много, много красиви и така да кажем дизайнерски яйца. А пък моите, като ги ожули, че щяли сме ги носим някъде, защото ни допадат. Не, аз мислих моите да занесем. Не, просто искам всички да са... Твоите да са в една кошничка, моите в друга, за да може цветовете да бъдат хармонични и съчетаващи се. Аз за това си взех тези бои с тези... Багрила. Там. Да, Неща. паетки. Паети. И сега след малко, като са готови първите няколко, ще ви покажа и ще ви кажа дали е добра идея да си вземете такъв комплект за боядисване на камъчета или просто ето такива акрилни бои и да си боядисате яйцата с тях. Най-важното, трябва да е топло и първо да го обезмаслите, снимай тук, не мен, и първо да го обезмаслите с спирт. Аз имам в пулверизатор и си ги обезмаслявам яйцата едно по едно с спирче. Това яйце е с цвят яйце. Да, точно така. Телесен. Да, яйце. телесен. Свят телесен. Цвят на яйце. Да, точно така. То неговия телесен цвят е цвета на яйце. До година е така, както са си, ще кажа, това са с цвят яйце. И това Боядисани са. боядисани са вече. Ще ми сложим по една лепенка. Има ето това също се прилага. Те време много често имат. Ето този уред. То е вече за правене на по-специални Неща. шарчици. Сега ще го пробваме. Да, след малко. И сега си го оставате върху изсъхналата вече страна, да изсъхне и другата. Лошото така е, че се боядисва на части И има шанс да ви е неравномерно. Забавно. Аз си ги боядисвам по старата схема, брачет. Разбрахме. Ето ги. Това е първото. Естествено. И второто е това. That's it. И ето го вече изсъхналото яйце. Но много важно нещо е, че тези четки трябва да са изцяло сухи, за да може яйцето да хване. Което означава, че ако имате повече бройки четки, тогава е добре. Ако не, когато веднъж е намокрите, вече следващото яйце не става. Затова аз просто извадих много четки и всяко едно яйце го боядисвам с нова четка. Ето тук може да видите вече няколко бройки. И това първото стана най-успешно. И сега ще опитаме да го налепим, макар че не съм сигурна дали ще стане, с ето тези кристали. Слагаме си малко основа. лак. Например, на половината яйце. Това е безцветен лак за ногти. Само дано не повлияе отдолу на боичката. Не мисля. Това беше телесното яйце. Ето. Добре го мажем. Даже ако може, капвайте повече лак. Само още малко да го довършим до половината. Така. Слушаме си и новините, докато си правим нашите яйца. Чакаме да пуснат попа. И сега следва да го посипем с кристалчетата. Половината яйчице и после и другата половина, но не знам дали нещо ще стане. Мисля, че ще. Идеята е да залепнат и да стане и такова кафяво яйчице с зелени паетки.
кристалчета. Или каквото там е, брокатчета. Вземи краставици за 2,40 дадат за килограм. Ориз инкон за 2,40 дадат. Килограмицински брат за 8,40 дадат. И ще пролети коген за 6,20 Кауфланд. Еха, стана вълшебно това яйце. Ето го. Това е половината. Уха. Схъбих доста брокат, но си заслужаваше. Сега трябва да го оставя да изсъхне и да направя и другата му половина. И ще се видим след малко. Точно така. Кацето с чопле от един козунак, който направихме. Те ще има и за теб. 3 козунака са общо. Здравейте и от нас от Какво велика събота! И ние сега довършваме подготовката за празника, като хапваме и оправяме последните яйца. И тъй като с тези акрилни бои реално се получи само едно, така че не ви препоръчвам да ги ползвате. Сега ще ви покажа нещо, което измислихме с брокат техника и всъщност как се получиха яйцата, които Ванко успя да боядиса прекрасно. Това четириноги приключения. Преди малко даваха един много интересен филм Бейб в града за едно прасенце и други домашни любимци, които успяха да преодолеят съдбата си и да се измъкнат, но аз си го изтълкувах и като това какъв е смисъла да обичаме домашните любимци и колко умни и прозорливи всъщност могат да бъдат те. И сега следва да ви покажем яйчицата, както и великденската украса, която сме подготвили. Тя е много семпла и изключително нежна и красива, без излишни натрупвания. Така, това е единия козунак. Страхотни станаха, не на конци, защото не сме ги били достатъчно време. Т.е. Иван, но не били месили. Не, прекрасен е, но са супер вкусни. И сега, ето тук, може ли само да покажем последното яйце? Тези съм ги направила и оставих една половина специално, за да го покажа как става. Мисля, че са много красиви, мен ми харесват. Супер. Ето ги. Това става с един брокат. Закупен е от Кик, всъщност всички брокати. Аз избрах да използвам само сребърния и стар безцветен лак за ногти. Чакайте само да видим тези как ето тук ще изглеждат. Отлично. Ето, боядисахме по-малко, просто няма нужда от повече, защото ние сме двамата, плюс още един човек, с който ще празнуваме. Вижте сега, правим си по най-бързия начин кръгчета на цялото яйчице с лака. Ето така. Но наистина бързо, за да не засъхне. Ако усещате, че почва да засъхне, правите отгоре по още веднъж такива топченца с безцветен лак и отгоре посипвате във всяко топченце брокат. На мен ми харесва как става. Сега не са перфектните яйца, но е нещо по-различно. И за да ви се получат толкова наситени, ето Иван ще ви обясни как успя да ги боядиса. Не можахме с естествени багрила, за жалост, с купени бои, но всъщност каква е уловката, той ще ви каже. Кажи ти. Ами да се сложи по-малко боя, не да пълните буркана догоре. Исках да кажа вода. Не да пълните буркана, ето виждате, аз даже ги минавам много бързо още веднъж. Не да пълните буркана догоре с вода, а горе-долу 1/3 от буркан, голям буркан. Тоест колко милилитра се пада? Нормален голям буркан. Го пълните 1/3 с топла вода и в нея разтваряте боята, така стават много наситени. Колкото повече вода слагате, Такава става боята. Да, и съответно яйцата стават много бледи. Аз не харесвам така, по-наситени. По-добре. Така. Там може да покажеш единственото, което успях да направя вчера с акрилните бои. Не се вижда тук, ще минем от тази страна. Супер.
Малко прекалявам в момента. По по-малко се сипва. Не толкова. Ето във всяко. Изсипвате. Брокатче. И с пръстче. По-добре е с ръкавици да се работи, но забравих да ги сложа. Защото това ми е последното яйце и вече искам да приключвам. Днес цял ден излъчват филми за домашни любимци. Това не е случайно. Те наистина изпитват истинска любов към нас, каквато Исус е изпитвал, за да направи жертвата, според мен. Не всички домашни любимци. Да, не всички. Кучетата определено го правят. Да, и даваха днес за кучетата, че дори изпитват самоомраза и в същия момент много силна любов към останалите същества, но към себе си омраза много често. Ето вижте, то почти залепва, слагаме и другаде. Пренесохме в някакъв предградие на Бавария. И така, в продължение на Великденския ден, ден събота, да. Продължаваме да пишем целите. И сега първо писахме общи цели, които разделихме, ето общи цели. Общи лични, да. На общите са разделени в категория дом, професионални и лични. Сега всеки си пише за себе си дом, не, може без дом, професионални и лични. Да. Други не знам какви. Може и материални цели дори да си направиш графа. И аз сега си пиша личните, тъй като в края на годината си ги написах и си загубих листа. В началото по-скоро. Извинявам в края на другата. Да, в края на миналата. И след това, след като ги разпишем, по-нататък ще си направим vision board. Ще си купим няколко табла. Или кадастрон голям. Те ще бъдат разделени пак в няколко категории. Ще си принтираме снимки, свързани с самата цел, които илюстрират как самата цел вече е сбъдната. И ще си измислим заглавия и ще ви покажем. Те най-вероятно ще са табла в различни цветове, за да се различават, нали, спрямо вида цел. И ще ви покажем колко интересно се получава, като в края на годината ще си ги погледнем и вярвам ще са сбъднати повече. Да. И сега, скоро. Ето си пием кафенце. Както си пие кафенце и напитчица султан. Да. Здравейте и честито Възкресение Христово! Днес е неделя вечер
и вече дойде в нашия дом. Ето го. Просто се включваме за кратко, за да ви пожелая в душите, в сърцата и в умовете. Бъдете по-добри и се стремете всеки ден да правите света едно по-добро място за живеене. Както и не забравяйте, че любовта идва от нас самите. И когато сме поставени в ситуация, в която да избираме пред себе си и другите, ако изберем себе си, после, ако изберем другите, исках да кажа, после Бог ще направи така, че ние в Неговите очи да бъдем на първо място и всяко направено добро дело да ни се върне. Затова трябва да се стремим всеки ден да правим по няколко такива прекрасни, добри чудеса. Има на масата една великденска салатка с биволско сирене, за която вече ви говорихме, благодатен огън и Лили Иванова за фон. И приключване на вечерта. Утре е неделя и всички заедно ще празнуваме. Приятен празник и на вас. Вярвам, че тези дни са минали прекрасно във вашите семейства и че наистина сте преоткрили Великден. И това е първото ни борене за, по принцип, не само за днес. Всъщност веднъж се борихме и с Небо Едисани и пак ти ме би. Еми, писано ми е да губя тези дни. Писано ми е да губя. Здравейте, днес е неделя, празничен ден. Ние сме навън в парка с Бенджи и с Ера. И тук що си изядох ето това био мляко, направено от овес, мисля, че само секунда, овесен йогурт. И днес по улиците е толкова спокойно, сякаш мира и хармонията царуват навсякъде и сякаш Възкресението Христово се възприема от хората по точен начин. Все пак спокойствието е малко или много свързано с любовта. За мен спокойствието е любов. И по улиците беше много спокойно. Оставихме кучетата на хотел, защото утре вече заминаваме за град Стара Загора. И сега правим една малка разходка. Отиваме в Овен. Най-вероятно ще си направим празничен обяд навън някъде с яйца, козунаци и така нататък. Т.е. като питник, великденски питник. И ще бъде удоволствие за нас да ви направим част от него. Здрасти, Бери! Че много обича да облизва остатъците. Айде в офиса, ела. И току-що мина една жена, която беше с 3 деца. Дадохме по някоя друга стотинка, по едно левче на всяко дете. И се замислихме колко е трудно да имаш 3 деца и да не изкарваш пари от никъде. Т.е. мъжа и също го няма. И по този пример гледахме сутринта и Влади, знаете, това е човек от София, който помага на много бездомни хора, като има такава организация. Така че ако имате възможност, подкрепете, пратете в неговата сметка, за да отидат за такива нуждаещи се хора. Те наистина имат тази нужда и са в такова положение. Както се вижда, след великденския пикник, аз си направих шит маска за лице и ваничка за крака, като добавих и няколко капки етерично масло във водата. Иван пък си подари свободно време, филм, любима храна и любим човек. Всеки от нас имаше силна нужда от това, имайки предвид колко рядко си подаряваме моменти на пълен релакс. А те са изключително важни, защото почивката трябва да бъде вмъкната в нашия график като нещо толкова важно, колкото и работната среща. Това е едно от условията за истинска и пълна себегрижа. Специален български филм. Специално момиче. И специално момче. А защо да полагаме усилия за себе си е толкова важно? Защото нашето емоционално, физическо, психическо и душевно здраве определят нашето лично щастие и зависят само и единствено от нас самите, колкото и да не ни се вярва, а не от каквито и да било външни фактори и обстоятелства. И в такъв ред на мисли, за да позволим обичта леко да протича от нас и към нас,
Трябва да осъзнаем, че останалите трудно могат да ни обичат, ако ние самите не излъчваме себе уважение и почитание. Често нещата в света са просто едно огледало и затова трябва да го разберем и да внимаваме как се отнасяме към себе си. Сигурно сега се питате и как да постигнем това. Като всяко друго нещо. С постоянство, осъзнатост и много работа. И тук за една бонус мотивация, нека да напомним един цитат, който гласи следното. Всеки от нас има толкова много любов, че трябва да дадем малко и на себе си. Остава ни само да го направим.